правильно. Александр, нет, Татя. Oh,
Знаеш, какво да ти си казвам? Искам и на нас да Е, така трябва да сте. И двете, да. Come on.
Желательно сам. I'm
Майко, да се отрекава. Дай да
се, умора няма, има така, вълните,
една, две, три. Мисля, че чуваме след това. Може ли за вашето внимание? Поканен съм тук да кажа няколко думи, които вярвам, че са думи, биха изговорени от твой дядо и твоята баба за теб. Саша, ела. Понеже ги познавам добре и знае, няма нужда да плачеш. И знае, че ти си тяхната гордост. И си израснал изцяло сред тях. И знам, че този ден за тях щеше да е много, много изключително специален ден. За моят род, за майчени ми род, едно от най-важните неща е образованието. И образованието не е просто да имаш диплома за средно образование. Образованието е да можеш да имаш ценности, структура, благодат в този живот. И тази благодат да е специална благодат от Бога. Образованието, което ти имаш, Сара, е образование, за да можеш да не живееш живот в невежество, а да живееш един живот с ценност. Самата дума образование означава и да отпрограме. Много как ти прощаваме. Точно така. Едно, две, три. Самата дума образование идва от думата образуване. Тоест, целта на образованието е да образува нещо в теб. И ти си двойно образувана в момента. Първо, че си образувана отвънка, но и отвътре си образувана. И това е благодат от Бога. И знам, че този ден твой дядо и твоята баба биха се гордяли изключително много, но знам, че те са заедно сега с нас в момента. Вярвам. Трябва да го вярваме. Техният дух, тяхната вяра, тяхното присъствие е сред нас. Те са заедно с нас. Така че знам и нещо друго, което твоята майка ми припомни. Неговата цел, особено на дяла ти, беше просто да имаш средно образование. Но да имаш висше образование. Така че във времето да можем, след време, може би 4, 5, 6, 7 години, да завърши своето висше образование и да празнуваме абсолвентския бал. Така ли? Това е толкова важно, както и за Иван, така и за тебе като семейна двойка, да се фокусирате в живота образовани и да служите за пример и свидетелство за Исус Христос. Бог да ви благослови, благославяйте в името на Исус, благославям Иван в името на Исус. Нека Божието благословие да почива върху вас, Божията благодат да почива върху вас. Пази ги, Господи, ги свържи в сила, любов, мъдрост, знание, така че, Господи, никой да ни ги разделя. Благославям ги в името на Исус и нека Божията благодат да почива изобилно, преизобилно върху вашия живот. В името на Исус освобождавам благословението сега, точно сега, в името на Исус. Приемете това благословение. Амин. Бог да ви благослови, нека да ръкопляскаме. Аз искам да кажа също нещо. Аз моите родители искам да ги определя като баща генерал и майка ангел. Нека почиват в мир. Чакайте за една симпатолога. Браво!
I'm gonna make you mine.
Давай!
Oh,
живея здрава лирика, за това да живея. Ай, я могу! Ай, я могу!
Yeah.
I'm gonna make it.
от Борис и Гита, моите фатанаци с Толя. Окей? Okay?